подобен в Младежкия дом. Лентата на Младежкото радио и доброволческия център прерязоха заместник-председателят на Държавната агенция за младежта и спорта Михаил Балабанов и председателя на Общинския съвет Борислав Гоцанов. В словото си към гостите те заявиха, че Варна е най-бързо развиващия се град в България по отношение на проявите, организирани за младите хора. Искрено съм щастлив, че откриваме това интернет радио, веднъж за да могат да бъдат по-информирани младите хора, независимо, че те имат достатъчно начини да се информират, но така или иначе това е най-модерният и най-съвременният начин на информация. И също, което според мен е много важно, че ще дадем възможност на млади таланти, които имат желание да се развиват в областта на журналистиката, да го направят още от ученическата скамейка. И този глад за кадри, който в момента има и в телевизия Варна, и във вестник Народно дело, и в другите информационни медии, дай Боже да изчезне, благодарение именно на това начало. Винаги има едно начало и се радвам, че то започва от ученическата скамейка. Програмната схема на ученическото интернет радио ще бъде насочена към учениците, които искат да вкусят от журналистиката. Учебното радио ще може да се слуша от училищата във Варна, като по този начин младежите ще имат достъп до информацията от кухнята на учебните заведения. Дейността на Младежки информационен доброволчески център ще бъде ориентиран изцяло към проблемите на варненската младеж. Основните цели, които си поставя центъра, е да подкрепя инициативи за развитие на доброволчеството, както и да съдейства при по-нататъчното професионално развитие на младежите.